Често в духовния свят използваме сравнението между орел и папагал. Какво е орелът и какво е папагалът? Орелът е една птица, която е силна, която е смела, която лети високо и често лети сама. Много често в твоя живот, ако ти решиш да се отдадеш на Бога и на Неговия призив и да го последваш, независимо от това, че твоето призвание може да срещне противоречие от много противници на Божията истина. Ако ти се отдадеш да следваш Бога в твоето призвание, много често ти ще трябва да летиш сам в това призвание, без да имаш подкрепата на когото и да е. Отхвърлен, презиран, унижаван, подиграван, незачитан, подценяван и всичко лошо, което можеш да си помислиш, може да бъде освобождавано постоянно към теб, поради тая твоя смела крачка и поради това твое смело решение да следваш Бога в твоя живот и призвание. Но, приятели, искам да ти кажа, че тази позиция е много по-блаженна и много по-велика от това да бъдеш папагал. Какво е папагалът? Това е една смешна птица, която разсмива другите. Тя седи на рамото на своя стопанин и без да влага какъвто и да е ум и разсъждение, само използва своя талант да повтаря думите, които е чул от него. Понякога тя звучи много смешно, защото смешно ги повтаря. Тя не може без своя стопанин човек, който я гледа и се грижи за нея. Тя не може да бъде като орела. Затова е добре да се запиташ какво си ти, орел или папагал, и какво е това, което искаш да бъдеш. Дали да летиш сам в твоето призвание с твоя Господ, който те е спасил и призвал, или да следваш човеци и да повтаряш като папагал техните думи, без да можеш да донесеш каквато и да е разлика в този свят. Ще се видим отново.